Огледахте доста работи, които правиме във Варна. Какво ви е впечатлението? Но първо владиката да кажа, нали знаете? Аз сърдечно благодаря на господин министър-председателя, господин Бойко Борисов, за това, че той изключителна помощ оказва и към Светата църква, която чувстваме респективно и в пределите на Варненска и Великобреславска стара митрополия, с помощта за храма в Свети преподобно мъченик Прокопа и Варненски 300 000 лева и сегашната отпусната помощ за големия ремонт на покрива на храма на митрополитския ни катедрален храм паметник Успение Богородично 200 000 лева. Сега това са една значителна сума, която се надявам, че нашата отговорност като духовници изисква да направим всичко възможно в молитвения си дълг към тези хора да благодарим и на Всеподателя Бога най-първо. А оттам насетне всичко това, което се случва, то се случва благодарение на едно прекрасно взаимодействие между църква и държава, което трябва да бъде винаги такова. А за Владислав Варненчик? За Успение Богородично. За Успение Богородично. Това са 200 000 лева за покрива, за ремонта така, на покрива. Така, това още за... 300 000 лева бяха за ремонта на храма Свети преподобно мъченик Прокопий Варненски. Им остава ли ни още до края на ремонт? Да, на другата. За Свети преподобно мъченик Прокопий Варненски се надявам, че до края на другата година ще може да открием храма. А колко горе-долу да спестява Горанов? Аз благодаря на господин Портних, който във всички тези години, 4 години вече, и пета съм тук, общината във Варна отпуска 150 000 лева, сега последно бяха 250. А пък за мен сложността идва в сложността на ремонта на покрива на катедралния ни храм, който е национален. Сега си го направите, това го приключих. Да. Добре, за сега, щом не искаш, значи... За сега в момента благодаря на Бога. В момента благодаря на Бога, нека да се свършим работата, да, ако се наложи. Добре. Аз на настоятелство мисля, че ще бъдем благодарни, ако още отпуснете. Да, да. Още, това още не съществува. Така че като си върви работата... Ние отчетохме едната сума за Свети Прокопий вече, слава Богу. Сега предстои действително сложността и да в деликатността на куполите, което е един много сериозен въпрос, национален паметник на културата, емблемата на Варна е храм, паметника на града. Разбира се, ние ще го започнем този ремонт и Бог да помага. Там вече може би пак ще го потърсим. За реставрация. Да, имам предвид не за ремонта на цялостния покрив с куполите. Така, на... нали, това е за това. И кое ще ни остане там тогава? Само ремонт на покрив имаме на катедрален храм. Така. Добре, като дойде за куполите, да, ще да кажеш. Кажете сега впечатленията си от реализацията на проекта Левски. Изключително сложно съоръжение. Малко им се карах, че се бавят, но го минах целия. И действително много сложно съоръжение с тези пилони, където възникнаха вследствие тази 100 годишна опасност от наводнение, но виждате, в последните години не можем да бъдем сигурни. Сега минах и стигнах до края на ремонтите тук, които сме направили. Мисля, че е прекрасно, то си е видно. Отводнителните канали. Но първо трябваше да се вика да стане наводнение, тогава да го направим. Говоря по принцип, не само да, за нас. Беше по друго правителство на наводнението, но говорят, че всички имаме вина, че първо чакаме някъде да стане проблем и тогава. Затова сега булевард Левски го строиме, че и да има такава 100 годишна вълна. Сами сте видяли каква дълбочина има. Стотици, десетки метри са пилоните. Огромен брой. Така че нека да го направят и качествено, след това да не стане някакъв беля. Иначе пробива горе на... И между другото бях и на музея. Там ще направим паркинг. Така че Владислав Варненчик. За съжаление, много поляци, румънци, хървати, чехи го посещават. Огромен брой туристи, малко българи. А всъщност това 1400 коя година е била? 44. Да, да. Станала тази голяма битка. Краля е загинал тук. 20 срещу 60 хиляди армия са се били. Много интересно като истории. Трябва да се познава и историята. Ние имаме тук и църква на него име, нали? Така че ще направим и паркинга. Пробива ще излезе до магистралата горе, за да може тежкият трафик. А и всички хора, които си живеят в тези квартала Владиславо и следващия нагоре, да могат да не ходят по центъра, направо се отклонят. В смисъл, че сега как съм им се накарал, до 3-4 месеца това ще го завършат. Ще ги следя и аз по-изкъсно, защото то времето си минава и вярно, виждате огромните
изкопи, които са направени, вече асфалтират локалите, мисля, че до месец ще ги направят тях. А за магистрала Хемус споменахте, че На магистрала Хемус, ако сте живи и здрави, на 16-ти ще пуснем пътищата около Провадия. Една част те работят, става просто да се довършат, искам, и тогава ще ги пуснем. И първа копка правим на Белокопитово търговище. Влизат валяците и багерите ми, смисълта. А те влезат и година и половина ще се оправят. Хемус от към Ябланица, видяхте, строи се много усилено. В същото време се подготвят. Точно когато завършат тези две отсечки, ще започне строителството до Търново и обратно от търговище към Търново. Така че 2024, ако сме живи и здрави, ще е готова Хемус. Господин Превеш, ще има ли? Моля? Изцяло финансира правителството, тъй като знаете, че по времето на един друг кабинет я извадиха от оперативните програми и Хемус се прави само с бюджетни пари на данъкоплатците. Но 24-та година, мисля, че ще е готова цялата. Господин Превеш, ще има ли средства за ремонт на есен на Аспарухов мост в бюджета? Аз гледам, че доста вече е ремонтиран. Сега последният етап ни остава на народни будители да го изкараме до кръговото и ще асфалтираме. Ние щяхме сега да го асфалтираме. Не им дадох, защото Васил Левски е целият разкопан, горе на Владислава разкопано, още 3-4 булеварда големи асфалтират в момента. Тротуари, виждате всичко, но и подменяме водопроводи, канализации, паралелно тролеи се местят. Сръткава работа, както казваме ние, шопите, и сроковете си летат. Но те се вика, без да изместят тролея, не могат да го прокопат. Може да ви зададам въпрос? Да, може ми зададете, така че на 16-ти пак ще говорим. Но за сега мисля, че още по-ще ускориме нещата. Сега ще видим и тук Спартакли, какво правиме, така че... Правите ли проверка как фирма на един месец спечели обществена поръчка с друг ресор? Става дума за компютърната, която набавиха обществената поръчка за чумата свинете. От вас чувам. Сега ходих, да караме едно по едно. Понеже вчера колегите от Нова телевизия ме питаха тук за плаж, който щял да бъде взиман, да, на хотели и подобни лъжи. Това е от вчера. Да. Добре, момент, ще стигнем да е. Нека ще проверя, утре ще ме видите. Пак ще ме питате. Как да ви кажа сега нещо, което не знам. Ето го как изглежда проекта за рибарско селище. Ходих да го видя на място. Всъщност, от военното поделение до първия камък, където сега е едно брасло, може отидете го снимате. Никакъв плаш няма, каманяци. Трябва да се развие ето това нещо. Както на много места направихме по море, Приморско, Созопол, рибарски пристанища, защото вие имате ли рибарско място, където като излезат рибарите да си сложат в хладилници да не троват хората. Така, и за това по проект, ето го как изглежда. Тази зона, която сега ако снимате, ще видите един змиярник. Тоест не уврежда екология? Не бе, каква е екология? Отидете да видите, сега е увредена. Сега е един змиярник там. И преброих, имаше трима души, още не става просто за този огромен плаж, който виждате. То си е плажа там. Това е от тук е края на плаж. Точно сегашния плаж, краят от тук има един мост. Навътре, от тук до тук, това, което виждате, то не е хотел. Това са хладилните камери, където като излезат рибарите, ще си слагат рибите, ще е борсата, ще отидат ресторанти, частници, който иска да си купи риба, извадена току-що от морето, при всички санитарно-карантинни норми. Това е което сме искали да направим. И искаме да направим. Ако варненци не го искат, ако не го щете, оставяме го бурена, както си е. И не го закачаме. Е, това също беше бурен тук. Преди година и половина бяхме тук, беше буренясало. Така ли беше или не? Еми, ето сега как изглежда. Така че, чрез вас да ви помоля, това е проекта. Е, сега е това, е този мост, който го има. Е, става въпрос за колко квадрата, не го знам да обади. И това са е рибната борса. Да отидат да видят в Созопол как сме го направили, по море как сме го направили. Ако не ви харесва, не го правиме. Насила не може да накараш никого. Кажете, е, това искаме да направим. Варна, защото има притеснение, че за 10 години ще го вземат и крайбрежната зона и него.
хора, които не са свързани с града? Напротив, там сега ще го разбутаме още, да отвориме проходите, даже ще мина и оттам сега. Обещал съм му на кмета да има и да изместиме тежкия трафик, да не се редат зърновозите. По тази тема работиме доста. На 16-ти съм по-готов да ви отговоря. Но няма проект за тъй даване на други. В момента, поне това, което и Горанов го пратих да го види, казва, че като крайбрежна зона се очертава много хубаво, хората си го припознават варненци, вие ще кажете дали е така. Туристи, варненци, вечер, там се развива естествено града. И щом е така, ще го отвориме още, ще дадеме каквото е необходимо и ще направим, за да... Варна е редко красив град. С малко виждате, може да се направи и да стане още по-хубав. И съжалявам, че такива глупости си изговориха. Идеята е да направим рибарско пристанище. Според мен е да отидеш да си застанеш, да си купиш риба току-що извадена при едни нормални условия. Това е за всяка домакина или за всеки ресторант. Е добре. Както подхожда знам... на истинска морска столица, нали? Да, така че това предлагаме. Ако има някакви въпроси, кметът да отговаря. Това съм му разрешил, това да прави. А това пристанище на общината ли ще го дадете да го и на общината, развива? На кое? Всичко, което има, си го приема общината и имате си общински съвет, кмет, общество, граждански организации, си ги следете и си ги правете. Господин премьер, още един въпрос. Така, сега за другия, задай ми го, за да го проверя, за да мога да ви отговоря утре. Вчера ми зададоха този, дойдох да го видят, какво искат да откраднат, да направят хотели, разбрах, еди какво си, ето ви отговора. Сами го задай, с молба да мога да проверя. Първия въпрос е за фирма, която е създадена преди месец, спечели обществена поръчка като единствен кандидат от БАБХ за препарата срещу чумата по свинете. Фирмата е на 20 и няколко годишен младеж. Темата от вчера. Вчера бях на военно учение и не съм се, дет се вика, прибирал. От утре ще ви отговоря. И второ... И то официално. И ако са направили такъв... заход или такава работа, ще анулирам конкурс и ще ги изгоня. Това мога да ви обещая, само си взема телефон. Така че, те се вика отговор и мога да го получите и до края на деня. По някакъв начин, вие ще го видите. Еди такива гадове, просто не искам да се, всеки ден да се обясняваме на кой или не. Как е възможно. Полицейски шефове на затвори с тартори на Бенчо. Аз обичам много да гледам сериали нощно време. И особено американски сериали гледам сега един, започва, че десетки полицейски банди действат в щати. Там нали го гледате. И просто я се вдивих, но играят и много добри артисти. А и като виждате, всяка седмица в щатите има стрелба и убийство. Всяка седмица. Но, за съжаление, там се събират най-често, особено тези, които работят в криминалния сектор, агентура, за да научат нещо, какво става на улицата, с някой трябва да станат по-близки, да го вербуват. И там точно някъде става разминаването. И... Много филми сте гледали. Но у нас не е така. Много. За съжаление, ние не сме по-различни като държава от тези, които са в Европа, които са в Америка, където са навсякъде. Е, как Бенчо затова... Бенчев има Бентли, например? Понеже знам за къде ме тласкате. Правилното решение е това, което госпожа Нинова излезе и обяви. Поемам вина, умитам и го махам. Това, ето сега и ме питате за обществена поръчка. Не са еднакви случаи, но в края на краищата отговорността е лична. Щом са направили, и ако е незаконно, ще си заминат веднага. И това е, това е оздравително и положително, защото останалите почват да си мислят, че в края на краища риска да ги хванат е голям и като ги хванат, че последва еди какво си. Какво е, скъпа? Казвам, че става дума за връзка на бивши шефове на затвори и на полиция с... Не, ако сте си направили, точно те ни ги уволниха. Нали помните във времето? Всички те ги уметнат. А смяна на вътрешния министър ще има ли както се говори? Защо? Заради това, което между е другото, в Благоевград. Какво е станало в Благоевград? И там с точно тези случаи.
Еми, нали ги изловиха, арестуваха и даваха на съд. То това има ролята на вътрешната сигурност. И между другото, от нощеска върви една много сериозна операция. От Бургас почна. Пътищата е друго. Пътищата по ескортите, по превишената скорост. Сега им купихме най-добрите машини с фабрично вградени видеокамери, залепват се за тебе, карат, филмирате и оттаваш без снишка. Така че сме ги изкарали по пътищата, отгоре имаме хеликоптери, които снимат до един квадратен сантиметър, радари, веднага на път. Ще се усети ефект. Но стотици мастербокси цигари. Митниците и БОПа. Горанов мога ви кажа повече, но няма да иска. Но много интересно са прикрити в едни... Все едно дървета гледаш, а вътре пълни с цигари. Много интересни. И като ги зафанаха от Бургас контейнерите, стигнаха до Сов. Така че съм убеден, че в следващите 3 месеца, когато отчитаме битката с контрабандата на цигари, с тези няколко контейнера и стотици хиляди цигари, ще сме още по-надолу. И тя основната престъпност е с канали през Бургас. Вие Варна сте светци. Сме, всичко е в Бургас. Всичко е... Коите работи са във Варна, лошото е в Бургас. Точно. Добре, да видим и момчетата.